С екипа на Red Bull България миналата година взехме решение, че може би ще направим Cliff Search в България, с който може да покажем хубави места за скокове на целия свят и евентуално за бъдещи дестинации за състезания. Поканихме Роландо Дуки, който е 9 пъти световен шампион, също да ни гостува и той е едно от големите лица в спорта, което е чест за нас да бъде в България и да му покажем нашата страна. Надяваме се с различните места на морето, които сме избрали за зрителите на българската телевизия и за всички читатели. И също така на язовир Цонево, Чудните скали, да мога да им покажем, че има хубави места за скокове и да се надяваме за бъдеще, че мога да имаме състезания тук в България също.